Знаеш ли, че ако притежаваш недвижим имот със собственост, при продажба на твоята идеална част си длъжен първо да го предложиш за изкупуване на останалите съсобственици. Имаш общ имот с някой. Брат, сестра, бивш партньор, приятел. Един ден разбираш, че той продава неговия дял на трето лице, без да те е питал. Може ли да го направи? Не съвсем. Ето правилото, което много хора не знаят. Ако съсобственик иска да продаде своята идеална част на външен купувач, първо е длъжен да я предложи на теб. При същата цена и същите условия. Нещо повече. Той трябва да представи пред нотариуса доказателство, че го е направил и че ти си отказал. Представянето на тези доказателства е условие за сключване на сделката. Но какво става, ако правилото е нарушено? Имаш 2 месеца от момента, в който разбереш за сделката, да предявиш иск за изкупуване. Съдебното решение по този иск да прави собственик на идеалната част вместо третото лице. Единственото задължение – да платиш цената в срок от 1 месец след влизане на решението в сила. Важно! Това правило не винаги важи. При дарение, замяна, наследяване, правото на изкупуване не се прилага. Също и ако съсобственикът продава дела си на друг съсобственик. Собствеността крие изненади. По-добре да знаеш правата си предварително. Следвай KGK Law Firm за още видеа, които обясняват закона на разбираем език.